Зала на парламента, където има сериозна разправия. Нека да видим за какко става въпрос. Така. А ви водихте ли възродителния процес? Бяхте ли... Член трети. Посочените в алинея... Посочените в член първи и втори. Обстоятелства дават основание да се обяви комунистическия режим в България от 9 септември 1944 до 10 ноември 1989 година за престъпен. Българската комунистическа партия е била престъпна организация, подобно на други, на други организации. На Българската комунистическа партия. Били ли сте член? Колеги, 10 минути почивка, за да се успокоят всички. Извинявайте, генерал Атанасов, просто няма друг начин, за да можем да вътворим някакъв ред. Моля? 10 минути почивка, за да се успокоят. Ще ви прекъсна, ще продължите след това. Прощавайте, няма друг начин, за да можем да продължим да работим нормално. Така, това най-вероятно е предизвикано от декларацията на Демократична България. Видяхте лидерът на Демократи за силна България, Атанас Атанасов. Още вчера той изрази много сериозното си несъгласие към идеята да се награди един от последните живи, всъщност, членове на Политбюро на Българската комунистическа партия, дългогодишен министър на културата Георги Руданов с ордена Стара планина. Видяхте около трибуната председателя на парламентарната група на БСП, Борислав Гуцанов. Рая Назарян даде 10 минути почивка. Това нещо е обичайна практика в парламента, когато има някакво струпване, което в парламент, в българския парламент наричат размирици в залата, да се